Здравейте, потребители на YouTube! Днеска правя този клип да ви покажа тук, какво да покажа? Тук играя с Asia Truck Driving Simulator The Game и тук ще карам камион и ще изпълнявам работи. Тук съм в един друг профил. Аз съм превъртял почти цялата. Ето, виждате. Тук този клип, където ви показах за щупения мост, как минавам на заден ход. Съжалявам за звукълния път, мога да сложа музичка, някаква ще се опитам. И добре, значи свободно каране, free driving. Добре, къде сме сега? Значи да махна първо стъклата, че ми пречат. Така, чак. Сигурно сте виждали геймплей в стария ми профил, но той беше с Cam Studio и беше прецакан. Аз камион ли? Аз имам ли такова? Не, няма. Паричка, супер. Не, паричка, и аз не знам какво. Да, много зле завиват те камиони и много гадно завиват. И много трудно се управляват. То се движи. Се управляват. Готово. Взех си бонусче. Откачих го на това ремаркето. Ай, сяде. Се скарам от това смечище. Така ми харесва повече. И отдолу, както виждате, имам карта. Това е много готино. Съжалявам, ако се чуя Аз съм малко добър, не чак толкова в тази игра. Карам си добре, не е зле, като за новак. Не съм новак, от доста време играе. Сега отиваме към първата работа, която срещахме на картата. Червено, мен не ми пука. Ред. Къде това е? Така. Тая работа я знам. Тя е готина. Те ни дадат пари, като изпълняваме работи, ама трябва да намеря къде е тая работа, че не мога да остана без работа. Всъщност, вие трябва да привозвате ми ремаркета до някакви други, как да го кажа, други места. Да, други места. Топа е в насрещното. Ужас. Топа е в другия колос. Не колоса, другата работа. Ай, сега обръщай. Айде да тръгваме. Готина е играта. Препоръчвам вие да си я свалите. Сваля се от Замунда. Лесно се намира. Пишете само Xania Truck Simulator Driving Simulator и ще ви излезе. Мъга, къде е това, бе? Ето там. Така. С двето се вижда от тука, а с трите се вижда от тука. Значи с 3 се вижда отвънка, аз знам, че се вижда с 3. Има 3 различни степени на светлини. Това е първата. Не, това е първата, това е втората. Не 3. Да, 3. Едните са изгасени, другите малко пуснати и другите много пуснати. Да. 10 points, супер. Взимай. Сега с Т ли се правеше? Да, с Т. Да тръгваме. Оле, колко е близо финала.
Направо се пръсна от смях. Докъде трябва да закарам това ремарке? Когато са повече точки, значи е по-надалеч. Сега гледам да идвам в тротуарите, да тротуарите или каквото. Абе, тротуарите или... Абе, не мога го кажа. Тротуарите, за да има повече място за ремаркето. Така, там. Така, тая игра е много трудна. Не е трудна, просто изпитанията са трудни. Сега ще ви покажа нещо. Ако искате да завиете натам, той го дава на другата страна, ремаркето, и затова малко объркващо. Но спокойно, то тук има настройвани за ремаркето, няма да се тревожите. Ой, това не го видях. Се трябва да дам на обратната страна, за да завие ремаркето на другата, и сега бързо трябва да дам на тази страна, за да го обърна. Сега пак го дам на тази страна. Сега трябва да го дам на тая, за да... Не, грешната. Трябва да го дам на тая, за да извием така. После пак така малко. Така. Омага, много е трудно. Не. Дай така да отидем назад, да мога го оправя, че писна това ремарке. Не. Така. Готово. Направих си, свърших си работата. Да тръгваме. Да, съсето искам да кажа също, че се изключва съсето и се пуска пак съсето или с газ. И така, като натиснете газта, сега следваща работа. Това ти дава парички, както виждате отгоре вече имам 48 парички. И в друг профил съм си създал, защото моят Цецко доста парички имам, но просто също искам да кажа, че като карате също получавате пари и това беше голямо лошо блъскане. И искам да кажа пак също, че тук тези камиони са много бързи и горивото има гориво, то бързо свършва също, като карате бързо. О, Макдоналдс! Или... Не, това не е Макдоналдс. Не. Ще ти се... Като са босни ти понякога с голяма засилка и трябва да го пускате от начало камиона, защото той като удари и изключва тотално. Еди бе! Готово. Само гледайте отстрани на огледалото. Ремаркето. Ако е много трудно да го гледате, натискате F2, то от началото ще ви се види такива помощни огледала, ама мен не са ми нужни, така че мразя тези малки ходови. И трябва да отида по-напред, за да има... всички тук ли са черни камиони, Така. Ей.